Оставете ги. Нека да те загубят. Нека да изчезнеш като спомен, който някога е бил всичко, но сега е само тиха, задушаваща болка. Просто ги оставете. Нека времето ги научи на стойността на онова, което са имали, но не са успели да запазят. Не трябва да се молите за любов. Не трябва да се доказвате на онези, които никога не са притежавали сърце, което да ви почувства, и очи, които да ви видят истински. Трябва да пуснеш човека, който никога не е бил твой, колкото и да боли. Някои битки са загубени преди още да започнат, някои обещания са направени само за да бъдат разбити. Ще дойде време, когато те ще разберат какво са имали и какво са изгубили. Ще почувстват празнотата, която си оставил след себе си, студената, непреодолима липса. Но тогава ще бъде късно. Тогава някой друг ще бъде достатъчно мъдър, за да види светлината в теб, да те оцени, да те задържи, да те обича без условия, без страх, без момент на колебание. А онези, които те изгубиха, ще носят тежестта като неизбежно наказание. Завинаги.